Багдад Синдбад раздал на близки приятели дарове и заживял щастливо в нов и хубав дом. Нима е толкова кратка приказката за Синдбад, мореплавателя Шехерезада. Виж, луната едва е изминала половината си път. И приказката едва измина половината си път, Шахрияр. Защото човек е така създаден, че неизвестното го тегли и привлича. Синдбад поживял в Багдад сред щастие и блаженство. Но в един прекрасен ден отново закопнял за път. Накупил стока от скъпа по-скъпа, качил се на един кораб и потеглил. Ето, че пак се събрахме с теб, капитане. Дано е щастлив пътя ни, Синдбад. И да имаме добър попътен вятър, капитане. Капитане! Капитане! Погледни небето! Колко бързо ползваш черните облаци по него. Ще има буря, сваляй платната! Остров! Виждам остров! Курс към острова! Давай курс към острова! Ала! Вълните се бият в кораба. Още малко и ще стане на трески. Не се бойте! Острова! Ето, стигнахме острова. А и бурята ни отмина. Я, гледайте! Гледайте какъв бял купол! По-скоро да видим какво има в него. Не, не го докосвайте! Не го докосвайте! Това е яйце на птицата Рух. Моряци, всички на кораба, всички при мен! Не ни чуха. Те не ни чуха, капитане. Моряци! Ето, те чупят яйцето на птицата Рух. Ще ни сполети нещастие. Моряци! Всички на кораба! Бързо на кораба! Изпълним заповедта ти, капитане! Идем! Не можахме да го дочупим. Злато! Злато може би имаше в него! По-скоро да се махаме от тук, капитане. Вдигай котва! Закъсняхме. Какво става? Защо така изведнъж притъмня? Каква е она огромна сянка над водата, Синдбад? Закъсняхме, капитане. Това е сянката на птицата Рух. Тя вече ни настига. Нещастници, нищожни човечета. Вие се опитахте да щупите яйцето ми, да разрушите гнездото ми. По-бързо! Обърнете платната по посока на вятъра! Не можем да избягаме, капитане. Рух е по-бърза и от вятъра. Няма къде да избягате. Виждате ли тази скала в ногтите ми? Ще я хвърля върху кораба и бъдете сигурни, че ще го улуча. Това ще бъде моето отмъщение. Отмъщението на птицата Рух. Капитане, дръж се, хвани се за тази дъска. Успях. Хванах се, Синдбад. Но къде е кораба ни? Стоката? Къде са другите моряци? Само двамата сте постанахме, капитане. Но да се надяваме на късмета си. Дръж се здраво за дъската. Два дни плавала дъската по морската шир, а с нея и Синдбад с капитана. На третия ден видели земя. Спасени сме, приятелю. От тук виждам. На брега има хора. Хора! Дано само не ни демне пак някаква беда.
двама души плуват към брега с една дъска. Нека приближат и ще ги хванем. Юковани ще ги заведем при султана. Аз ще изтичам да кажа на господарката за тях, на принцеса Хуснара. И вие не се противете. Трябва оковани да ви заведем при султански младжа. Мисля, че щастието и този път не изигра, капитане. По-грозни и жестоки от тези хора не съм виждал. Ето ги пленниците, велики султане. Нима тия нищожества са дръзнали да нахлуят в нашия остров? Не сме нахлули. Вятърът ни отнесе насам. Не се обаждай, капитане. От думите не разбират. Охо! Единият от тях дори се осмелява да ми противоречи. Велики везире, откарай ги в пещерата и им обясни, че ние всеки ден пренасяме по една жертва на великия идол бялата змия и че ни отнемат грижата да мислим кои да бъдат тези жертви през следващите дни. Горкони, да се простим достойно с живота, капитане. Не хленчи. Така да бъде. Но, като помислиш, че никой няма да знае какъв е бил краят ни... Но вместо в пещерата, слугите на султан Химладжа отвели Синдбад и капитана в една пишно наредена шатра. В нея, на диван заслан с кожи от лъв, тигър и пантера, седяла принцеса Хуснара. Лицето й било огромно, грозно, жълто-зелено и страшен сплескан нос се провесвал на двете й дебели устни, които не можели да скрият грамадните й зъби. На главата си имала жълта шапка, извезена с червени конци. Ау, това ли е прочутият Синдбад? Един пленник разправяше преди да го убият, как Синдбад паднал от небето в царството на някой си Михрджан. Та интересно ми е да го видя. Зато и накарах да го доведат при мен. Да, исках още да го питам, верно ли е това, че е избегнал от мъщението на рибата великан? Аллах, сам Аллах ме спаси тогава, принцесо. Не ще да е бил само Аллах. Кажи, нали съм красива? Всеки се харесва някому, господарки. Знаех си. Знаех си аз, че щом ме видиш, веднага ще ме хареса. Но аз... Зная, че баща ми те определил за жертва на идола бялата змия. Но това няма значение. Заради мен ще отмени заповедта си. Още утре ще вдигнем сватбата. Но, господарки... Не, вече можеш да ме наричаш Хуснара, Синдбад. А след смъртта на баща ми, ти, Синдбад, ти можеш да станеш султан, Синдбад. Но аз не съм сам Хуснара и няма да оставя другаря си да стане жертва на бялата змия. Няма да стане жертва, разбира се. Ще го женим за моята слугиня. Но аз вече съм определен за жертва на бялата змия. Какво ще си помисли тя? Стига с това но. Тук аз решавам всичко. Сведи глава и не казвай думичка повече, капитане. Не. Смъртта е за предпочитане пред женитбата ни с тия чудовища. Послушай ме, капитане. Измислих план за бягство. Принцесо,
Ненагледна ми Хуснара, като ти благодарим за високо оказаната чест, ние имаме една молба към теб. Говори, Синдбад. В обичая на нашата страна е вечер преди женитба, женихът да се разхожда на морския бряг и да се отдаде на размисъл, как да срещне сполетяното го щастие. Да, разходете се тогава и помислете. Наистина може. Кой ви пречи? Веригите, с които сме оковани, скъпа Хуснара, а и слугите, които вървят по петите ни. О, как не се сетих по-рано. Слуги! Свалете веригите на Синдбад. Та това е бъдещият ви султан. По-скоро! Бързо! И на приятелят му ги свалете. Няма никой след нас, капитане. И все пак сме загубени, Синдбад. Та нима е възможно да избягаме, плувайки от острова в открито море. Плувайки ще избягаме, но не с ръце. Ей, там зад скалите има рибарска лодка. Още като стъпих на брега я видях. Тогава да не губим време, море плавател. От брега ни видяха. По-бързо, по-бързо греби. Синдбад избяга и приятелят му е с него избягаха. Вече не могат да ни хванат. Отдалечихме се достатъчно. Лодката се намерила в открито море, без посока. И тъй, докато дошло утрото. Тогава Синдбад и капитанът видели в далечината друг остров. Да спрем ли на острова, капитане? Гладът и жаждата ме изтощиха, Синдбад. Нека спрем. Погледни, капитане. Това сякаш не е остров, а градина. Истинска цветуща градина. Да, има и пресна вода, и плодове. Не мисля, че сме първите, които стъпват на него. Тази прелест сигурно е привлякла и други, но... Да легнем, да се наспим първо под някое дърво, пък после ще разгледаме острова. Колко е хубаво, капитане. Благоуханните цвета ме опойват, галят ме и ми приспиват. И Синдбад се спал. Събудил се, когато слънцето вече било високо на небето. Огледал се и видял, че е сам. Капитане? Къде си? Капитане? Капитане? Синдбад дълго тичал и търсил къде ли не своя другар, но не могъл да го намери. Ами сега, какво да сторя? 15 дни вече го търся, но от него и следа не откривам. Гора. Гъста вековна гора. Да влезна в нея. Какъв дворец! Аз никога не съм виждал такива като него. От всякъде е обкръжен с дълбок ров. Мостът на трова е спуснат. Ще мина по него и, както казва поетът, за чужди край потеглил, добро да диря там. Какво ще ме посрещне, аз никога не знам.
Ще бъде ли доброто, що чакам аз вез ден, или ще бъде злото, което чака мен? Какъв бял мраморен площад се ширна пред очите ми, а в средата му на великолепно ложе спи девойка. Колко е красива! Облечена е в коприна, извезена с бисери, а на главата й корона от злато и скъпоценни камъни. Ще я погаля. О, колко е студена! Та това е статуя, а не истинска, жива девойка. В краката й ключ. Голям, златен ключ и дъщица. Я да видя какво пише на нея. Всеки, който дойде тук и поиска да стигне двореца на щастието, нека вземе той ключ, но без да се докосне до скъпоценностите. Ако ли дяволът му нашепне да се вслуша в този съвет, ще изложи на гибел щастието и живота си. Минах през толкова премеждия и те ме научиха да ценя божествените дарове на природата и скъпоценностите. Ще взема златния ключ и ще тръгна натам, накъдето ме зове съдбата. Синдбад взел ключа и щом стигнал двореца, спрял пред вратата му, направена от кипарисово дърво. По средата е висял огромен златен катинар във формата на лъвска глава. Синдбад едва пъхнал ключа в катинара и вратата веднага се отворила. Какъв разкош! Стълбище от черен мрамор ме доведе в тази приказна зала. Кристални полюлеи я заливат с чудната си светлина, а копринените килими заглушават всякакъв шум. Дори стъпките ми. Девойка. На средата на залата спи девойка. Дали тя е от мрамор? Не. Усещам диханието й. Девойко! Девойко! Събуди се! Не трепва. Навярно е омагьосана. И в нейните крака има дъщица. Интересно, какво пише на нея? Добре е дошъл, о достойни! Ти пренебрегна алчността и остана сляп за блясъка на скъпоценностите. Затова ще ти открия тайната. Пошепни на девойката името на баща си и дядо си и тя ще се събуди. Ще го сторя. Веднага ще го сторя. Името на баща ми бе... А на дядо ми... Нима се събудих? Ти ли ме събуди, храбрецо? Сигурно си дух, щом успя да преодолееш всички съблазни. Не, приказна девойко. Обикновен човек съм. Наричат ме Синдбад. Синдбад, мореплавателя. Тогава ти си най-достойният човек, мореплавателю. Кажи, с какво да възнаградя честността ти? Аз търся своя другар, капитана. Той изчезна и никъде не можах да го намеря. Не съжалявай за него. Алчността го погуби. Когато ти заспа, той тръгна да огледа острова и стигна до девойката статуя, но пренебрегна съвета. Протегна ръка и взе короната й от злато и скъпоценни камъни. Тогава дойдоха стражите на този остров, безпощадните стоножки, и го погубиха. О, горко му! Не го жали. Всеки получава това, което е заслужил. А ти заслужаваш много, мореплавателю, защото пътешествията и сполетялите те премеждия те направиха по-силен, по-смел, по-честен. Кажи какво искаш. Ще изпълня всяко твое желание. Имам само едно желание. Да се върна в моя роден Багдад, хубавице. Но защо искаш това, Синдбад? Ще ти отвърна с думите на поета. За скитник е всегда гостолюбив света.
а той строи без страх дворец на кръстопът. След грозна буря там стърчи развалина и той потегля пак към родната страна. Тогава нека бъде това, което искаш, Синдбад. Птицорух, познаваш ли този човек? Познавам го. Той каза на другарите си да не чупят яйцето ми, но те не го послушаха. Тогава ти ще го отведеш до морския бряг. Но аз нямам кораб. Има кой да те отведе до родната страна. Но преди да се сбогуваме, вземи тия скъпоценни камъни, Синдбад. Благодаря ти, девойко. Благодари на собствената си честност, мореплавателю. Готов ли си да отлетим, Синдбад? Готов съм, Рух. Готов. Виждам вече брега. Морския бряг, Рух. А рибата великан? Не виждаш ли рибата великан? Аз те чакам, мореплавател. Не се плаши. Зная, че не ти запали огън на гърба ми. Качи се смело на мен и не се бой от нищо. Моят път свършва до тук. С Богом, мореплавателю. И добре дошъл на гърба ми, Синдбад. Не бих повярвал, че ще се върна отново в родния Багдад, не с кораб, а на гърба на рибата великан. Завръщам се от дома. Този път завинаги. Така най-сетне Синдбад мореплавателят се завърнал в родната си страна и заживял щастливо в красивия Багдад. До стари, стари старини. Вълшебна беше приказката ти, Шехерезада. С нетърпение ще чакам да изтече идващия ден и луната да разпръсне отново светлината си, за да чуя следващата приказка.